Азис, майка ми се промени към мен след като разбра, че съм 100% гей, всичко в живота ми е пиар. Мариан Станков Мондю стартира сезон 12, часът на истината с едно от най-големите имена в популярната музика у нас, Азис, символ на скандала, свободата и болката. Интервю за човека зад легендата. За детето, което е било обиждано. За мъжа, който превърна тялото си в броня. За артиста, който е едновременно идол и изкупителна жертва. Един разговор на ръба между интимност и безпощадност. Всичко в личния ми живот беше пиар. Всичко, което ми се случвало от раждането ми в затвора до днес, може да изглежда като пиар, казва Азис. Той подчертава, че образът му е резултат и на непрестанни идеи. Ако искам да облека рокля, го правя. Но не показвам само на приятели, пускам я на целия свят. Успявам да изненадвам публиката всеки път. Азис разказва за младостта си, когато е работил като барман в Костинброд. Ако искате да виждате още новини, последвайте стадото.com.